Втората пратка от ваксините на Pfizer-BioNTech пристигна у нас. Масовото имунизиране се очаква да започне през февруари или март, обяви здравният министър. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора. След повече от месец учениците до четвърти клас и децата в детските градини отново в учебните заведения. Притискал ли е Доналд Тръмп щатски секретар да намери близо 12 000 гласа за отмяна на изборните резултати? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Пристигна втората пратка с ваксините срещу COVID-19. Те отново ще бъдат поставени на медицина първа линия. Масовата вакцинация се очаква да започне в края на февруари или началото на март. Ще се започне с домовете за възрастни хора и учителите. Майя Димитрова включваме с подробностите сега. Добър ден! Здравейте! Наистина, рано тази сутрин дойде и втората пратка с ваксините. Този път с самолет, а не с камион. И тези ваксини ще бъдат за медиците на първа линия. До сега 5000 души са ваксинираните. Агенцията по лекарствата обаче получила само 4 сигнала за нежелани реакции, което на фона на 5000 души е добро число. До 6 януари се очаква становището на Европейският съюз за ваксината на Модерна, а до края на месеца за тази на AstraZeneca. Така до края на януари може да се окаже, че разполагаме с 3 от очакваните 6 ваксини. Но повече подробности в репортажа. 25 000 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech пристигнаха в столицата и оттам ще бъдат транспортирани до 5 точки в страната. Те са в сух лед. Този сух лед може да издържа в рамките на 5 дни. Камиончетата, с които ще тръгнат, не поддържат температурен режим, тъй като той не се изисква, когато ваксините са в тези кашони с сух лед. След 10 дни се очаква да пристигнат още 25 000 дози. Очакваното количество в края на януари или началото на февруари ще бъде около 35 000 дози, които ще бъдат вече разпределени до 28 точки. До седмица 2 трябва да започне вакцинацията в домовете за възрастни хора и учителите. Уточнява се все още колко от 15 000 възрастни имат желание да си поставят ваксината. Отделно персоналът е 11 000 души. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора. Българските учители уточняваме желаещите с Министерството на здравеопазването и започваме и с тях. 4 леки до умерени нежелани реакции след поставяне на ваксината са докладвани в Агенцията по лекарствата. Болка съобщава един от участниците при вакцинирането. Също така е имало при един от тях замайване, което е било преходно за 15 минути. Третата също е за болка локално при мястото на приложение. И четвъртата е за леко повишаване на температурата на следващия ден. Ще бъдат осигурени ваксини за всеки български гражданин, който има желание да се вакцинира, увериха отново от Министерството. Ще бъде създадена и организация за хората без лични лекари. За тях ние ще организираме такива имунизационни пунктове, дали ще бъдат в Резия и дали в някое неудобно място за хората, в някоя от ДКЦ-тата. Зависи от... Много е трудно да дадем тук единна преценка, защото зависи от населеното място, дали е малко или голямо. Ако ваксините, които получим, се окажат твърде много като количество, страната ни има право да ги продава на други държави. Великобритания първа в света започва вакцинация с препарата на Оксфорд AstraZeneca в опит да ускори имунизационната програма срещу коронавируса. Първи препаратът получи 82 годишен пациент на диализа. Над 500 000 дози от ваксината на Оксфорд са готови за употреба на острова. Надеждите са за овладяване на инфекцията и евентуално вдигане на рестрикциите, но премиерът Джонсън не изключи краткосрочно затягане на мерките. Дни наред страната регистрира над 50 000 нови случая за денонощие. Британските власти планират да увеличат до 12 седмици времето между първата и втората доза на ваксината с цел обхват на повече хора.
Напълно сме подготвени. Ще можем да вакцинираме максимален брой хора, но очакваме да започнем с няколко стотин на ден. Този брой ще се увеличава с напредването на седмицата. Така че наистина е вълнуващо да можем да предложим защита на толкова много хора. Инжекцията на Оксфорд беше одобрена на острова в края на декември. За разлика от ваксината на Pfizer, тя се съхранява в нормален фризер. По-лесна е за дистрибуция и е по-ефтина. Великобритания осигурила 100 милиона дози, достатъчни за почти цялото население. Шотландия от днес въвежда ново ефективно затваряне, вероятно до пролетта, съобщава Таймс. Норвегия налага нови ограничения срещу коронавируса, включително забрана в цялата страна за сервиране на алкохол в барове и ресторанти. Предвижда се и забрана за приемане на гости по домовете. Гърция съобщи за 4 случая на новия по-заразен вид коронавирус, открит първо във Великобритания. Заразените са пристигнали наскоро от острова и в момента са под карантина. 12 случая на новия щам има и в Кипър, всички с британска връзка. От неделя Гърция затегна мерките срещу разпространението на заразата за една седмица. Днес учениците от 1 до 4 клас тръгнаха отново на училище. Отворени са и яслите и детските градини. Просветният министър Красимир Вълчев в момента е в столичното 143-то училище, за да се срещне с учителите там и да отговори на журналистически въпроси. 143-то училище е и нашият репортер Елиана Димитрова. Добър ден! Здравейте, да, министър Вълчев е тук в 143-то основно училище, за да се срещне с учители и ученици в първия за тях учебен ден след доста време. Отнес всички ученици в страната от 1 до 4 клас са на училище присъствено. Разбира се, има и около 700 деца, потвърди днес министърът, чието родители са решили те да останат вкъщи и да продължат да учат дистанционно. Мерките за безопасност в училищата ще продължат да се спазват. Учителите ще бъдат с маски, а там, където училищата решат, и децата ще бъдат с маски в час. Колкото до учениците от 5 до 12 клас на 31 декември, министър Вълчев неочаквано подписа заповед те да се върнат на училище чак на 31 януари, става въпрос присъствено, и да продължат да учат дистанционно. Днес обаче той обясни, че това всъщност е била една формална заповед, която е следвала заповедта на здравния министър, а най-вероятно по-големите ученици от 5 до 12 клас ще започнат да се връщат на училище присъствено от 18 януари. Чуйте още от министъра. Следващите седмици ситуацията може да се подобри, може и да се влуши. Ние се надяваме се запази положителната динамика за намаляване на броя на заразените, намаляване на броя на хоспитализираните. Ако тя се подобри, ще пристъпим към поетапно връщане или по-точно към вариант на редуване. Една част от учениците да бъдат вкъщи, другата част да се върна. Ще обсъдим, вероятно, следващата седмица, вероятно, ако има такъв вариант с подобряване на ситуацията и частично връщане на учениците, ще бъде от 18, а не от 11. Министърът отговори на двете родителски организации, които не желаят децата от 1 до 4 клас да се връщат на училище, като каза, че тези деца не пренасят заразата в най-голяма степен. И още за ваксините 35 000 учители от общо 90 000 до сега са заявили, че ще се ваксинират. Повече подробности за посещението на просветния министър очаквайте в следващите ни емисии. Това е от тук. Информация на Елиана Димитрова. Благодаря. По-рано наш екип провери тази сутрин на при какви условия се връщат в клас децата от 51-во училище Елисавета Багряна. Репортаж на Стела Илиева и Мартин Костов. Дезинфектанти, термокамери и дезинфекционна рамка. Това са част от предпазните мерки в столичното 51-во СОУ. Проветряване. Това е най-важното според нас. Указанията са 5 минути по-кратки часове, 5 минути по-големи междучасия всяко, за да може да има време децата да бъдат на въздух, да могат да имат време да подиша чрез въздух, да се проветри класната стая. Във всяка класна стая има резервни маски, ако детето си загуби маската. Въпреки по-строгите мерки, повечето учители са доволни, че се връщат в клас. За малките деца присъствената форма на обучение е по-добрия вариант, защото в нашето училище, вярвам и във всички останали училища, са взети правилните противоепидемични мерки и защото си обичам децата, искам да общувам с тях на живо. От 460 ученици в начален етап, само родителите на 15 от тях са подали заявление за продължаване на онлайн обучението. Всеки има право на собствена преценка. Ние осигуряваме на тези
деца, които, т.е. родителите, които се притесняват за децата си, възможност за хибридно обучение. Предстои обсъждане дали и кога и учениците от 5 до 12 клас ще се върнат в класните стаи. За да се избегне струпване пред кабинетите на личните лекари, родителите не са задължени да носят медицински бележки. Те ще попълват ежедневни декларации за здравословното състояние на децата. Ето как в една детска градина в Пловдив посрещнаха децата след повече от месец отсъствие. С дезинфектант, декларация, термометър, но и с добро настроение посрещаха тази сутрин децата в градина Майчина грижа. Ние сме свикнали, когато децата дойдат, да бъдат прегърнати, да бъдат успокоени. Сега трябва да спазваме дистанция. Учителите са с маски или с шлемове. Да минем безопасно този период и отново ще се прегръщаме. Въпреки задължителната дистанция и предпазни мерки, екипът намираше начин да утеши разстроените и да даде увереност на родителите. Надявам се, че всичко ще е по-старому. Разбира се, притеснение има някакво, но смятам, че е по-добре децата да са в нормалната среда. Дезинфекцията и дисциплината вече са рутинни правила за всички детски градини, но контрола ще бъде постоянен ангажимент на общинската администрация. Тук цял ден са 20-тина деца заедно и едно да има болно, знаете какво се случва. В детска градина Майчина грижа е направено и проучване каква част от персонала има желание да се вакцинира срещу коронавирус. От 34 персонал на детска градина Майчина грижа, около 5 са заявили, че желаят да се вакцинират. Според общинската управа, в средата на януари или началото на февруари може да започне поетапно вакциниране и на екипите в детските градини и училищата. Днес данните за разпространението на COVID в страната показват 171 са новозаразените. От направените 2660 теста 6,4 на 100 са положителни. 4689 души са в болница, излекувани са 944 пациенти, 34 души са починали. До дни ще пристигне поредната пратка с ваксини у нас. Това обяви премиерът Бойко Борисов, който е във Варна. В морската столица са запазени 10 000 работни места, благодарение на социално-икономическите мерки на кабинета. Следващата пратка ваксини за България ще пристигне след 7-8 дни, обяви премиера Бойко Борисов. Втората фаза за учителите, за възрастните хора. И надявам се в следващия месец, като бъдат още 100 000 ваксини, които са платили 11,5 милиона, за безплатно вакциниране на българските граждани от желание. Така че да завърши вакцинацията. Премиера призова за повече оптимизъм на фона на вакцинацията и отмяната на някои рестрикции. Нашите съседи до 4-11 не могат да излизат от къщи. От къщи не могат да излизат. Не да работят, не да се движат. Борисов напомни, че България започва новата година с най-ниския дефицит и дълг в Европейския съюз. Децата са отнесени на училище до 4-ти клас. Добре тръгна. С министър Лорчев говорих. Радват се тук на училище, за да им се възстановят навици. Това е много важно, пък родителите да могат да отидат на работа. Само във Варна са съхранени хиляди работни места заради социално-икономическите мерки на кабинета. Тук във Варна сме запазили 10 000 работни места от 60 на 42 милиона лева са платени. Премиера заяви, че автомагистрала Хемо се строи и проекта е необратим. И от двата лота започваме от Търново към София и към Варна и от Търговище към Търново. Така че на всяка се работи и ще ги събереме сега. Борисов посети и новото рибарско пристанище и спортен комплекс на морската столица. Към новините отвъд океана, където 80-годишната демократка от Калифорния Нанси Пелоси бе преизбрана за председател на Камарата на представителите. Междувременно изтече аудиозапис как президентът Доналд Тръмп притиска щатския секретар на Джорджия да му намери близо 12 000 гласа и да преизчисли резултата от вота за държавен глава. На запис е разпространен от Вашингтон Пост. Доналд Тръмп настоява, че е спечелил изборите в Джорджия и се позовава на слухове, че има унищожени бюлетини, а машините за гласуване в един конкретен окръг са били изнесени. Адвокатът на събеседника му отрича подобен сценарий. Следва заплаха на държавния глава към щатския секретар брат Рафенспъргър с правни последици. You know what they did and you're not reporting it. That's a criminal offense. And you know, you can't let that happen. That's a big risk. To you and to Ryan, your lawyer. Впоследствие Доналд Тръмп настоява щатският секретар да му намери още 11 780 гласа, за да има един повече, отколкото е получил Джо Байден. You can re-examine it, but re-examine it with people that
want to find answers, not people that don't want to find answers. Избраната за вице-президент Камала Харис обвини държавния глава в злоупотреба с власт. Чухте ли за този разговор? Е, това със сигурност беше гласът на отчаянието. И това беше безсрамна и безочлива злоупотреба с власт от страна на американския президент. Всички 10 живи бивши министри на отбраната призоваха Доналд Тръмп да не оспорва изборните резултати. Чрез Вашингтон Пост те се обявиха срещу замесването на военните в изборни спорове. Всички 50 щати завариха изборната победа на Байден. Американските съдилища отхвърлиха 60 оспорвания на резултата. Междувременно на първото заседание на новоизлъчения 117-ти американски конгрес, 80-годишната демократка Нанси Пелоси беше преизбрана за председателка на Камарата на представителите. Новият конгрес е събран на фона на заплахи на сенатори републикан на 6 януари да не потвърдят победата на Байден. Нанси Пелоси ще ръководи най-крехкото мнозинство от 20 години. Кой ще контролира Сената, ще стане ясно след два балотажа в Джорджия във вторник. В близките часове британски съд ще се произнесе по американското искане за екстрадиране на основателя на WikiLeaks, Джулиан Асанч. Вашингтон го обвинява в шпионаж и разкриване на военни и дипломатически тайни преди десетилетие. Според защитата, Асанч рискува 30-40 години затвор, според прокуратурата до 63 месеца. Възможностите за обжалване отдалечават окончателната развръзка. Сагата започна през 2010, след като Швеция повдигна обвинения срещу Асанч за изнасилване и поиска екстрадицията му от Великобритания. Той се укри в посолството на Еквадор, където прекара 7 години. През април 2019 Асанч попадна в ръцете на британското правосъдие и бе затворен за нарушаване условията по гаранцията, въпреки че шведските обвинения отпаднаха. Защитата на Асанч твърди, че американските обвинения са политически мотивирани и посочва рискове за психическото му здраве. 7 са вече потвърдените смъртни случаи след огромното земно свлачище от миналата седмица в Норвегия. Все още има надежда за 3 души в неизвестност, но шансовете им намаляват с времето. На място работят едновременно 5 специализирани екипа. Помагат им хеликоптери и дронове с термални камери. Мястото на трагедията посети и норвежкото кралско семейство. В сряда стихията отнесе поне 30 къщи в селище на 25 км от Осло. Евакуирани са 1000 души. Два дни нестабилният район беше проучван от въздуха преди спасителите да могат да започнат работа. Теренът се състои от особен вид глина, която може да се държи като течност при определени условия. Трети за тази зима обилен снеговалеж в Австрия. Най-засегнати са провинциите Каринтия и Източен Тирол. На места снежната покривка достигна дебелина от няколко метра. Екипите за почистване на пътища работят денонощно. Отстранява се сняг от покриви поради опасност от рухване. Риск от лавини от четвърта степен е обявена в планините. В долината Байберг в Каринтия само за няколко часа паднаха 90 см сняг, има евакуирани домове и затворени пътни артерии. Лавина уби 2 души в италианската провинция Южен Тирол. Най-късно в сряда се очаква да бъде подновена спасителната акция в южната част на Стара планина по сваляне на туриста от Варна, който загина след като се подхлъзна и падна в района на връх Жълтец. И днес метеорологичните условия не позволиха на спасителите да проведат акция. Времето е неподходящо, тъй като има гъста мъгла и се очакват снеговалежи. На заслон Ботев все още се намира приятелят, с който е бил загиналият турист. Заедно с него са и още 2 туристи от Сопот. Те се чувстват добре. Подпорна стена се срути тази сутрин в село Пороминово. Няма пострадали хора. Подробностите от Йорданка Бакалска. Здравей! Здравейте! 2 бетонни блока с височина около 4 метра от бетонната стена са се срутили тук на една от главните улици в село Пороминово от община Кочериново. Живещи наблизо хора казаха, че тази сутрин около 5 часа чули страшен тътен, излезнали навън и видяли, че 2 от блоковете на бетонната стена всъщност са се срутили. Причината най-вероятно е обилния дъжд, който продължава да вали вече почти цяло денонощие. От община Кочериново
вече експерти дойдоха тук на място, направиха оглед и всъщност поясниха, че подпорната стена е направена през 2005 година заради свлачищна дейност тогава тук на място. Паднали са само две от подпорните стени, останалите са в добро състояние. Все още не се знае кога свлачището ще бъде разчистено, тъй като предстои на място отново да бъде направен оглед. Йорданка, Бакалска за инцидента в село Пороминово. Рекордно ниско потребление на ток на нова година отчете енергийния системен оператор. Каква е причината за малката консумация и готова ли е електропреносната система за очакваното застудяване? Въпросите към Николай Минков. Добър ден! Добър ден, електроенергийната система е готова да посрещне очакваното застояване през следващите седмици. Всички планови ремонти са приключили успешно, увериха от ЕСО. А иначе на нова година сме потребили рекордно ниско количество ток, цели 100 мегавата по-малко спрямо 31 декември 2019. А за цялата 2020 година България е сконсумирала 37 милиона мегават часа електроенергия. Вижте подробностите. Отчетахме връх в системата 5300 мегаватта товар на 31 януари. Той е значително по-нисък, отколкото отчетения през 2019 година. Тогава товара в системата беше 6300 мегаватта. За нас основната причина за това намаление в товара в системата е по-високата температура с приблизително 10 градуса по-топла беше тази нова година в сравнение с 2019 година. На Коледа, за разлика от нова година, товара в системата беше малко по-висок, отколкото през миналата 2019 година, с 3,4%. През миналата година ЕСО е преспърнал инвестиционната си програма с цели 114%, като инвестициите надхвърлят 280 милиона лева в нови мрежи, далекопроводи и подстанции. Амбициите за тази година е да се свършат електроенергийните пазари на България и Румъния, България и Гърция. По този начин ще се гарантира диверсификацията на доставките на ток, по-големи количества за борсата и съответно по-конкурентни цени. Николай Минков, благодаря. От днес контрольорите в столичния градски транспорт отново могат да глобяват и няма да продават билети от 1,60 лв. Пътниците няма да могат да купуват билети и от шофьорите. Заради промяната пред гишетата на Центъра за градска мобилност се образуваха опашки. Проблеми в системата обаче накара хората да чакат с часове. От Гергана Гайдарова ще разберем повече. Добър ден! Здравейте! От днес, ако се качите в градския транспорт на София без редовен превозен документ, няма да имате възможност да си закупите такъв от контрольора, а ще бъдете глобени. Но проблем в системата на Центъра за градска мобилност за презареждане на картите за градския транспорт накара част от хората, които искат да си презаредят документите, да чакат с часове. Каква е причината за този проблем и какво е обяснението на Центъра за градска мобилност, вижте. Призовавам хората да имат малко повече търпение с зареждането си на превозни документи. И тъй като всяка една година след празнично наплива към пунктовете за продажба е далеч по-засилен, винаги се получават някои технически проблеми. А Центъра за градска мобилност готов ли е да бъде толерантен, примерно към хората, които днес, утре, други ден се качат без превозен документ? Ами всяко нещо има своите правила. В крайна сметка смятам, че българина би трябвало да се съобразява с тях. Ще има някаква толерантност, разбираме от контролерите в градския транспорт. Това може да бъдете сигурни, но просто нека българина бъде стриктен към правилата. Както разбрахте, контрольорите в градския транспорт ще бъдат толерантни в първите дни, но трябва да се спазват правилата, а глобата за нередовен пътник е 30 лева в автобуса или издаване на фиш. Благодаря ти за тази информация, Гергана. И още нещо важно за столичани. От днес се разширява зелената зона в София. Платеното паркиране ще обхване и кварталите Яворов и Иван Вазов, но за това може да прочетете повече на нашия сайт. С това се разделяме. Останете с програмата на БНТ от екипа ни. Приятен ден. Довиждане.